Шампион. Първата трябва да е вкараща. Другия път няма да имаш такъв втори шанс. Първия път се вкарай. Ади, биеш, Ади! Павка, ръката! Ръката! Служи ръката! Дай, отивай топката. Ето, взети ми го. С удар. Дай, топка. Няма удар. Няма удар. Добре, браво. Що, движи? Витя, събери малко, Витя. Събери малко навътре. Марка, дойда. Трябва да станете горе и правите само всичко. Да, че. Дай. Bravo!
Живичо! Кристен, отивай! До човека, Алекс, отивай! Ето я! Добре, точно така, Алекс, браво за кожа! Кава, дай му вътрешен! Кава, тръгва напред, смел! По-напред е близнак! Виж къде е седми номер! Кажи ръката! Иване, айде де! Наклони на към тъча! Добре, чакай да влезе къде. Кристен! Иване, ела! Не ти да питаш, не си казвам, бе! Стоя Теодоре. Павел, избягай, Иване! Тръгни към топката! Хайде, тръгни към нея, бе! Абе, Иване! Тръгни към топката, бе! Ей, Иване! Виждаш, че пресират двамата защитници. Избягай, тръгни просто към топката! Стоим на място и чакаме топката. На място я чакаш, после му правиш фал пред вратата. Хайде, изкарай оттам вече. Бързо отвори, не стена. Павел, стена. Йоли, Виктор е до теб! Да не вижда! Давай! Ти си в подготовка за удар. Дай ще хвали си скъде! Помни, лай, скъде! Бързо е, хайде, взимай, бързо е! Взимай бързо топка! Дай назад! Марти, дай назад! Павел, за тебе! Кристен, отивай към вратата! Дай, котеш! Мария! Бързай! Още горе, внимавай! Марти! Отивай! Бе да се излита, внимай! Марти, отвори малко! Давай, обърни се с лице! Павел, напред излез! Павел!
Павка, Павка, виж към голям терен, пусти му е в празното, бе. Павел, зад гърба ти има човек. Става! Браво, Марти. Марти, едно. Ари, Иване! Дай близнак! Дай! Павел, назад! Павел! Павел, средата, човек! Качай! Чо, движи! Няма да може. Вървя долу, че! Изкаря от тук, изкаря! Близнак, ти са честен, човек! През центъра! Кала, бий го! Кала, служи ръката. Добре, едно. Кристер, отивай! Аре, мина. Аре, тръгни към топката един път, бе. Аре, момче, защо не тръгваш към топката, бе? Кристер, Ай, Вичо! Ай, си досно! Иване! Давай, лапчика, жите, кала! Пускай, да Иван! Ари, Иване! Браво, бе! Ари, Иване! Браво, бе! Нищо, айде, няма нищо! Стреляй с левия крак! Излъга го, стреляй с левия! Не, вътре! Близнак по-напред! Марки, събери навътре! Павел, стой на отбита! Марки, стреляй! Там! Отстъпвай! Аре, Кала, влизай! Кала, за тебе! Дай, Марти! Прибирай назад, близнак близо до четвърти. Павел! Добре, прибирай назад. Прибирай назад бързо. Ай, Иване! Той си оправил, няма какво да стане, тук това направо. Кали! Ари, Иване! Сам! Тръгвай! Дрибъл! Вичо! Не играем тук с скалата за двои. Ние се опитай между линиите на Иван, тук празното да разбираш. Павел, лак към него! Иване! Той не гледа играта даже. Ай, събуди се, бе, Иване! Као, отивай! Ви! Тръгвай! Гол да учила! Као, ти! Тръгвай, дрибъл! Пас! Назад! Назад бързо! Назад, Кала! Ето го Гого, айде бе, чакай си, бе. Идва Гого. Бързо Гого, тръгвай, Владимиров. И Кала! Аче, гърбаче!
Айде, Марти! Айде, Кала! Валия долу! Ето Ангел! Напред! Владимиров, по-бързо! Дай, Чо! Айде, Вича, малко е! Давай, лака време, Кала! Кирилов, отиде! Чава страна, Митър, отиде на плата! Няма да стоиш по фланговете, има човек в средата, винаги стоиш с него. Шаре, приятел, ти не се не оправи, какво стана? Какво стана? Айде пак тук! Ето го! Ето го пак! Ето го пак! Служи, се стъпали ги. Айде от другата страна! Ето го, Павел! Иво! Павел, дръжте ме, момче! Ето го! Дай половина сега. Добре! Първо, Иво! Първо! Марто! Марто! То пак не теста. Але! Гърба! Браво, Марти! Ти, Алекс! Иво, отивай, Иво! Иво! Айде, Алекс! От тъча, Иване. Иване към тъча. Близнак, влизай. Дай, излез! Би там! Кала! Браво, Кала, би, Кала! Браво! Кала, назад бързо! Близнак, стой там, тук нямаш работа. Кала! Аре бе, Кала! Ти го хвани! Аре, бързо идвай! Айде! Още! Анди, извини го да празна врата, бе, момче. Или удари, или нищо. Иго! Али, отръгвай! Газ! Аз вътре! Аз! Средата има човек! Марти, хвани 22. Аче! Браво, близнак! Дай ще вземеш ли? Прибирай, Кала! Добре, Денис, пас! Иване, поискай я! Не се крий! Аре, стига, бе! Не! Дай, Вича! Много лесно! Браво, Вичо! Дай, Вича! Кала! Браво, Марти! Знак, сега ти дава на жълтите, моля ти се! Сега дава на жълтите! Алекс! Въртъч! Отивай, Вича! Не е вратаря! Не, Иво, не! Живо! Разреши се малко. Иво, не е вратаря, бе! Браво, Денис! Тръгвай, Марти! Браво, влизай! Марто! Браво, Марти!
знак по-напред излез. Марти, ела тука. Денис, засили се, Денис. Иване! Не, свърши вече, свърши. Марти, събери навътре. Марти, навътре. Опа. Стъпай, Марти, се! Браво, Марти! Нямаш пас на Синки. Произнасям, нямаш пас на Синки. Иване, разбираш се много от играта. Това, което ти казах, нали, тук слага вратаря, що не стреля с левия крак? Си на празна врата, стреля с левия крак, който голи отзаде. Супер го направи, слага вратаря, постоянно всичко с левия крак. Хайде стъпайте малко. Браво. Малко се възползва от скоростта на Иван Кала. Може ли с прав удар да я даваш? Дай му е вътрешно да остане в терена. Те ни пресират високи целта да играем на контра и съответно да се възползваме от скоростта на Иван. Иван 3 пъти ги набяга отпред, кара един гол. Тук пак лъжи вратаря. Те с левия крак, въпреки че те по-слабят. Както тия карат това, лойте шамар, някакви измореш. Да не правим тук центъра да изпустите. Тук центъра да внимавайте много. Денис, глеждайте за себе да няма човек. Павел, много се разширите. Той си е човек в карта терен. Разбираш ли? Горе супер, изнасяме точно на матчи, се вери по-навътре, да може да имаш решение. Кала, дай му играти. Няма с кой да играти. Да играете и сега информация. Кала да се отвори, Марти, виж. Кала да се отвори. Айде малко! Дай! Дай да си го лега! Дай! Дай! Айде, Дидо, там е твой човек! Дай, Бахаро! Играй назад бързо, няма нищо, айде назад! Назад! Браво, Ивчо! Фау. Кала, чувай, Кала! Кала! Айде, иде! Браво, Кала! Потъча, Денис! Потъча! Ето Ангел до пута! Дай! Ето го слицето! Дай наляво! Коце по-смело, Коце! Ето го Бахаро! Бахаро го твори! Ето го! Дай Коце, запаси! Ето го Ангел на стенка! Анакс! Коце! Коце! Едно на Ангел! Браво! Дай Коце там! Сам играй! Сам! Браво, Марти, тръгвай! Сам! Марти, сам играй!
Малко напред! Браво! Аре, бе, Кава, събуди се, бе! Каляне! Дигай, лево! Там, айде да не се обръща! Чувако! Давай към Мите! Отъча! Браво, близък, пак! Ари, Иване, бий, Иване! Каваш, човек! Бий, Иване, бий го! Кава! Тръгвай напред! Иване сам! Близък, дай му я! Бий! Браво, Денис! Дай, Денис! Ще вземеш! Бий, Денис! Браво, Денис! Знак, виж къде е Иван в празното, бе, човек! Тръгвай, Марчи! Пас! Ари, Иване, мина! Дай, Иване, сам! Без пол! Браво, бе, Марчи! Браво, Марчи! Айде, Иване! Знак! Теодоре! Кавата! Сърце! Кава! Кава, ела! Прецени я Кава да играш тея! Сяна! Знак! Ела! Влизай в него. Браво,
Аджи! Иване! Иван! Калата! Исака! Исак, мина! Тръгна напред! Тръгна напред! Иване, ела празното! Ари, Иване! Калата е сам! Още! Опа! Марчин, прибирай! Дай го е дрибъл! Марти, сам си дрибъл! Ване, пак си далеч! Ване! Пас! Пас! Пас, той бан! Ади, стигай му ти, дай му е, бе! Пас! Пас напред! Дай му е поточа, бе! Стигай му ти! Голямо водене, дай му е поточа, бе! Пас, поточа! Тръгвай! Аре, хора, дай му е празно той, Ади! Аре, оцели го само саме, бе! Сам също вратаря излиза! Ади! Ади! Дай му е в празното! Ари, Ване! На стена! Стена! Арчи на стена! Теодоре, внимавай! Кала, иди на стена! Кала на стена! Ване, искай, Ване! Браво! Ари, Ване, сам! Дай, Ване, сам!
Павка! Павка назад, бързо, Павел, айде! Беза гърба! Ади назад! Къде си? Поискай топката! Дай! Отивай! Аре, Кала! По-бързо играй! Ади назад! Изкаря от тук от този бе! Бързо, Марти! Марти, Иван тръгва! Марти, Иван! Добре. Дени се. Паска! Знак! Разберете се с брат. Ръстев! Колко? Дара, котсто! Котце! Котце, ти! Петя! Или? Идете малко напред, бе! Абе, Вили! Напред, момче, напред! Аз! Още, Вили! Сам си, бе! Стига си, Арител! Котце! Ванко, Зея! Дай, Денис! Би, Денис! Топката гледай! Топката, айде! 2 на 1! Остави я! Ади имаш, ади бързо! Незак отвори, Иване! Иван! Потъча, не бързай! Айде! Тръгвай, Марти! Иване, поискай я! Теодоре, постояй, виж Иван! Браво, Иване! Браво, Иване! Браво, Теодоре! Дай, котце, айде! Ади! Ади! Иване, пускай в празното, Иване! Мина, Иване! Май, гардирай я, играй с нея, гардирай я! Излезе! Ади, хвърляй!
човек, хвърляй. Иване, лаве! Иване! Иване, лапото, човек! Хвърляй! Ане, баче, хвърли, бе! Денис! Аре, не, близнак! Айде, дай един път, не! Айде, не! Аре, Ванко! Айде, лайта си към него, не! Виж, че не мога да излезем. Тръгвай сам! Сам до края, бутай! Ама не се блъскай в него, е моето момче! Браво, Кала! Браво, Кала! Браво, Марко! Би, Денис! Би! Иване, избягай в празно! Теодоре! Ия! Иване! Виж калата! Тая дълга е моето момче! Здравейте, децата!